Алоха, готините! Когато казваме, че се надяваме нещо, което сме направили да изкефил някой, на 99% от случаите сме пълни лъжци. Освен ако този някой не се кефи на нас и не го заявява гласно или с лайкове. Ами, това беше, хора. Надяваме се видеото много да ви е харесало. И ако има нещо, пишете ни в коментарите. И не забравяйте да ме последвате в Инстаграм. Хайде, чао и останете готини! Човек... Какво бе? Много готино се получи. Да, особено в кадрите, на които съм като вампир. Извинявай, граф, дразниш ме. Не. Какво има, бе? Скандал. Камериерката. Ела да ти покажа нещо. Не! Какво е това, бе? Дай ми студена вода да се прекръсти. Ма това е пор, бе! Не, бе, това е от качалката от съседния клас. Не! Виж какво държи от качалката от съседния клас. Оле, верно е пор. А да не е? Мис Селинджер. На тая верно и трябва спасител. Еми да. Абсолютно. Ало? На училище ли си? Добре, съм мамо, мерси, че попита. Добре, слушай сега, че бързам. Обади се, моля те, на баща ти и му кажи, че... Не! Като сте се разбрали да не си говорите, няма използваме за почтенски гъл. Поправите се. Окей, остави. За какво ли изобщо мога да разчитам на теб? Оставила съм ти пари на маста. Ако искаш до вечера, си поръчай нещо за ядене. Аз ще закъснея, баща ти не го знам кога ще се прибере. Какво? Не, нищо, казах, че няма да свърши света. И за това с проекта подготви ли си? Гледай да не ме излагаш. Да, споко ще браня честа. Айде, че съм на среща. Чао. Чао. Какво стана, бе? Какво стана? Нищо. Ама, знаеш какво? Май ми хрумна как да прецакаме проекта след обед. Иволс! Реферати по география в кабинет по биология. Гати еклектиката. Какво? Еклектика. Освен това, присъствието беше задължително. Не всички са зубари като теб. Ти за какво си тук тогава? Да подкрепя нашата спечена приятелка. Много мразя да говоря пред хора. Стига, бе, това там хора ли са? Силистра е разположен в североизточната част на България, един от най-старите градове. Площта му е 2851 квадратни километра, населението 38 545. Не. Населението не е толкова. Вече теб те няма и е 544. Окей сме. Освен, че ми дължиш 10 лева за залепило, всичко върви. Ще дам и 20, ако се получи честно. Да чух, че нашата ще говори за Силистра. С Сан Франциско ли очакваш да говори? Стига му. Айде, тишина всички вече. Първо да ви благодаря за големия отзвук. Така като гледам, посещаемостта се увеличила двойно от миналата година. Както знаете, днес ще говорим за общините в България. Искам да видя една гора от ръце. С коя община искате да започнем днес? Силистра! За Силистра! Чувам моето момче. Лятото ще ходим там на почивка и наистина ми е много интересно да чуя за този град. Хайде да видим за Силистра. Госпожо, аз може ли малко по-късно да... Заповядай, хайде. Не се срамувай.
Нека пуснем лайв в Фейсбук. Силистра е град, разположен в брега на североизточна България, на брега на река Дунав. Той е един от най-старите български градове, датиращ от ранните времена на Римската империя. Античният град Доросторум е създаден като римска крепост преди около 1000 и... Хайде, давай! Госпожо, аз не мога да се мръдна. Много си зле, честно. Ти също. Вече имаме 1000 гледания. София, пак ли ти, бе? Госпожо, нямам нищо общо. И нека интернет си свърши работа. Кой е смайли? Да. Много е готин. Чао, чао. Чао, чао. Виж го, става като желе. О, лузери! Какво става с вашата приятелка? Вече седмица я няма. Чула съм, че веднъж като отлепи... Аре да се разкараш, а? Иначе ще насъска мистер Пори срещу тебе. Само пусни това животно и ще се видим в съда. Те са голямо клише. В таблата ме плаши. Танцуваща спорове ли, бе? Стига глупости. Между другото, корните на думата клише произлизат от френски. Айде, млъкни, мистер Пори не е полиглот. Гледайте, Криско има нова конкуренция. Елате, елате! А само като си помисля, че преди я боготворях София, по-скоро помия. Ало, мамо, не искам да те помоля нещо. Моля те, прати ми 100 лева. Не вдига. Сигурно няма да дойде след вчера. Това аз ако бях на нейно място, сигурно щях да емигрирам в Япония. Елате, елате! Криско има нова конкуренция.